стоят. ОМГ. Ето, congratulations, you won the prize. Колко струва това? Не знам, човек. Сега ще погледна. Май, че евро и нещо. Сега ще кажа. ОМГ. Ма, човек, аз само докато обяснявах на този Fortex как да се запише, просто му показах ти да се запише. 1,12. Worm God Factory New. 1,12. Еми пак е евро и 12. Не го залагай в никой. В Как такова да сайт. редем прайс? Я да видам. Как да си го взема? Нямам нови трейд оферти пък. Как се отварят нищо? О, чакай само. И сега как ще го вземеш? Не знам. Как се пишеше cheat? В... Ето. Получих я. Гати късмета. Ето е. Factory New. Worm God. Чакай само скоро. Гати кефа. Ние още не мога да повярвам. Като цъкнах 214, имах предчувствие просто. И това предчувствие ми донесе AWP Worm God. Вау. Кой е този сайт? Охо, виж колко има. Виж кои скинове има. Ако добавя всички скинове да не се при... Не става, аз няма да рискувам да се загубя. Гати яко. Бе, ще си го взема. Чистито. От колко хора? От 1650. Ехе. Гати. Не мога да повярвам. И виж, да. Ти само на едно ли беше Ето. заложил? А? От 1650 човека аз просто си избрах 214 и взех, че го спечелих, ето го. Евро и 15. Добре. Аз никой не съм очаквал тук, че ще спечеля нещо. И винаги съм участвал в по-големи рафълс за Ака Азимов и такива работи. Ама не ми пука. Пак ми дадаха нещо от този сайт. Дай да видим сега за пето. Да бе, сега пускам играта. Аз в игра ли съм, защото... Да. Ето, тръгна. Сега си сваля нови. Гати късмета, човек да не мога просто да си го... Да го първо... Кой мап да пусна? Да? Чакай секунда. То сайт не харесва, човек. Ела при мен. Чакай, зареждаме играта. Добре. Ще ме бъгнеш. Аз ще се спра споделянето така. Да ме зареди.
Поне днеска не... Така ма зарадва. А това кой сайт е? csgorage.com Сайта, от който 3 месеца се записвам за Raffles и не съм спечелил до сега нито едно скинче. Ето го Worm God Factory New. Заради ли те? Да, ето го. Да. И то не е чак толкова колко знае какво. Дай детмач. Ама... Едно в едно детмач. Ако имаш такива. О, мъгър. Пусна ли го? Да. То трябва на тия да те зависи. Щастлив съм С- вече. Хубав лоуд ли е? Не съм го гледал. В смисъл CSGO Zone трябва да проверя. Ама не ми изглежда така много тъмно. Докато ме зарежда, сега ще проверя. csgozone.net Аз никога не съм очаквал от този сайт нещо да спечеля просто. CSGO Zone. Цък. Така, също така. CSGO House, който иска да влезе. Free skins дават. Така, зареди ли? Да, зарежда още. Я да видим сега. Вписвам се. Почти ме е заредило. Сега ще си отида на профил и ще видя флоута. Аз тъкмо днеска мислих да се взимам някакво AWP скинче. И то само ми дойде. Така. И то трябва да играем сега. Сега, факторинът трябва да е 0,02, много добре от 0,07. За мен си е добре. А откъде? Добре, ето този скин днеска купих вчера или днеска, не знам. FAMAS Tux, купих го за 80, сега е 1 евро и стикера му е 4 евро също. На мен ми трябват пари, човек. Висо? Трябват ми пари да си купя AWP-то да го видам. Колко струва този скин? Кое? FAMAS-а? FAMAS-а струва... казах ти 1 евро. Ето, вземи. Хубаво е 0,02 флоут. За мен се е добре специално. Ще го открадна. Този мап е хубав. Искаш ли да влезна в другия отбор и да сме едно на едно? Какво да влезеш? В другия отбор. Кой? Аз и да играем едно с едно. Той има ботове. Ще Ами хубаво, да бе. само знам как се кикат. Гати бота аз. И кажи как се кикат ботовете.
Не знам, трябва явно да се самоубият поне 20 пъти, че да се махнат. Ох, чакай да е. Това... Поне днеска забавна работа. Ти ли се? Много скачаш, бе, младиш. Как съм ти бил 64? Два пъта хитнах. Нечестно. Ми честна е. Хе-хе-хе. Този мап ми харесва, само че е малко тъп. Тази преграда ма дразни просто ми. Тя е точно за да се бият само те. Обаче много гадни спаунове има. Да. То и аз мога така само да чакаля и... Сега, например, тия не те виждам. И... Да, аз докато нацеля. Искаш ли да аз да влезам в полицайите? Да, смени ги, ако искаш. Спечелих. Ай, това беше всичко.